Инвитро клиника София предлага най-високо ниво на професионализъм в областта на съвременните репродуктивни технологии при диагностика и лечение на безплодието, дискретни и удобни условия, както и индивидуален подход за лечение, използвайки най-модерните методи в образната диагностика и асистираната репродукция. Първо, не отлагайте решението си за дете. Второ, не се притеснявайте да споделяте проблема си един с друг. Инвитро клиника София – най-краткият път до мечтата. Нашата мисия е свързана с прилагане на високи етични стандарти, най-добро качество в областта на асистираните технологии и професионализъм в грижите за пациента.